Уважаеми гости, дами и господа, спонсорите на конкурса Мис България 2012 избраха за награда на титулярката новата Шкода Ситиго. Дами и господа, последваме да ви представя Мис България 2012 Габриела Василева. Сега обаче ще погледне тук един щастлив господин, който ще има удоволствие да ви връчи ключовете за този автомобил. Ето го, Шкода Ситиго. А ви господа, вашите аплодисменти за господин Роман Полак! Шкода не е автомобил, това е титла, твоята, да знаеш. Имай предвид. Шкода, да караш, да имаш Шкода, това е едно удоволствие и голямо щастие. Имай предвид, че нищо не казвам с другите марки, но това е автомобил, който по нищо не отстъпва на всички останали автомобили. Ти сама ще се убедиш. Аз съм горд, че го управлявам вече толкова години и ти със сигурност ще бъдеш горда. Имаш думата сега. Добър вечер на всички. Я Евротек. 25 години. Желая още много пъти по 20, дори още по-успешно. Бих искал да изкажа своята благодарност за тази спокойна награда, а именно наградата на Шкода Ситиго. Благодаря. Много ти благодаря, Мила. Останете тук. Господин Тодоров, бихте ли заказали за малко визието? Сега, колектива е на ход. Има нещо специално. И тази красота не може да дойдете и вие. Толкова хубаво събрахме на сцената. Аз да взема да се отстрана. Къде е колектива? Знаете за какво иде реч? Гляда е била. Има нещо интересно. Там ти дума да наде. Само ще се обърни с те към гостите. Значи, колектива на Шкода, може би защото аз съм най-дългогодишния работник, служител. Да поздравим на господин Роман Пол. И да пожелаем на следващите годишни да бъдат заедно. Знаете ли колко е мила тя? Не знаех, че е много годишна. Рада беше пас вас. Избрах момента тук до Мис България 2012 с подарък от колектива. Ами нямате думи, нали? Так се вълнува милата. Снимка да е готова с картината. Сега мисля, че вече е време да освободи в сцената, защото нещо хубаво ще се случва тук. Благодаря много. Благодаря ви, дами и господа. Пак ще ви чакаме.